Какво губиш, когато си зависим? В началото всичко изглежда невинно. Нещо ти носи удоволствие и облегчение и без да се усетиш губиш своят контрол. Мислите ти са обсебени от зависимостта, концентрацията ти пада, но ти се оправдаваш, че си уморен. Отлагаш важни неща, приоритет ти става краткото удоволствие вместо дългосрочните резултати. Губиш способността да седиш само в тишина. Имаш нужда от постоянни стимули. Ти си мислиш, че си зависим към нещо. Всъщност си зависим към бягство от реалността. Всеки път, когато се появи напрежение, ти избираш да го премахнеш веднага. По този начин губиш капацитет. Капацитет да стоиш в дискомфорт. Това отличава човек, който расте, от този, който просто се върти в кръг. Няма заобиколен път. Или се научаваш да стоиш в неприятното, или ще се връщаш отново към твоята зависимост. Започваш да губиш себе си, всичко ти е сиво и скучно, защото не може да се конкурира с това, което твоята зависимост ти е давала. Това е момента, в който зависимостта вече не е поведение, тя е станала част от твоята идентичност.